климатичните промени на Земята вече са факт. Дали обаче тези промени зависят от нас и какви са начините да се научим да живеем с новата среда, ще разберем от следващите ни гости. Това са Антонета Йотова, експерт от Коалиция за климата България, и Евгения Ташева от Екологичното сдружение за Земята, които в рамките на 2 години ще обучават младежи от различни местни общности в цялата страна как да разпознават климатичните промени и начините за намаляване на отрицателните човешки въздействия върху климата, както и за приспособяването към тези промени. Те са вече в студиото на България днес. Здравейте, добре дошли. Добре заварили. Казахме на нашите зрители преди малко, че се оказва, че традиционните ястия помагат да сме в крак с климата. Как се случва това реално? Ами много просто. Нещата, които са традиционни, включват съставки, които от край време растат в въпросния край, в случая беласица. Това означава, че не са привнесени... Връзваме го с репортаж, който за видяхте кестен, нашите зрители. Така. За кестен, вие сте присъствали на подобен фестивал. На същия фестивал, просто миналата година, имам страхотни впечатления, всичко е много вкусно. И точно защото става въпрос за неща, които са отгледани на място. Това са най-вкусните храни, тези, които са от нашата собствена градинка, не са донесени от другия край на света, пренесени, замръзнали и така. Те също имат нещата, които консумираме, когато не са сезонни, когато са внесени от много далеч, имат много тежък отпечатък върху климата и върху околната среда. Така че ето защо. Как така? Защото транспортът на дълги разстояния на стоки от другия край на света е очевидно, това са вече емисии на замърсяване на околната среда. По същия начин цялата индустрия, която всъщност произвежда тези, да кажем, банани и други неща, включва използване много пестициди и торове, които също замърсяват. Така че най-добре и най-климато приятно е да консумира неща, които са произведени възможно най-близо до там, където се намираме ние. Госпожо Йотова, какъв е сигнала реално, който природата и климата ни дава? Как да разберем, че климатичните промени реално съществуват? Много лесно можем да разберем, защото, за съжаление, сигналът е тревожен. Много хора, вероятно, свързват климата и промените в климата, които действително са се случвали в миналото, продължават да се случват и ще продължат в бъдещето да се случват. Та много хора смятат, че промените в климата са единствено и само по-високи температури или пък някои са привърженици на тезата за понижение на температурите. Всъщност, трябва да направим едни малки разграничения. Какво се случва с климата в глобални мащаби? Защото картинката е една. Ние виждаме картата на България. Сега виждаме какво става в България, но това, което ни се случва в момента или в близките години, съвсем не е показателно за други райони на Европа или пък за цялата планета. Но разбира се, за нас е много важно какво става на територията на България. Тук виждаме едни данни и резултати от изследванията на нашите колеги от Института по Националния институт по метеорология и хидрология при БАН, които имат тази задача да изследват и много точно да казват какво е било досега положението и какви са тенденциите, което е много съществено. Какви са тенденциите? Тенденциите са, както и в по-големите мащаби, към затопляне, към повишение на температурата, но свързано с това повишение е по-големия риск от така наречените неблагоприятни, даже екстремни прояви на времето, каквито всички ние наблюдаваме, особено тази година, на много места в България, разбира се и по света, но нас най-ни касае това, което тук се случва. Тези видяхме на колко места наводнения, също внезапни силни ветрове, градушката в София, която беше юли месец. Всичко това не че не се е случвало преди, но просто започва да се случва по-често, а освен това интензивността на тези неблагоприятни явления е много по-голяма. И това в резюме дава достатъчно основания да се предприемат специални мерки. Политика за реагиране на промените в климата и мерки, които обаче имат тази особеност, че трябва да бъдат специфични по региони. Аз виждам, че вече вървят снимки от различните мероприятия, всъщност, които вие провеждате с ученици в цялата страна. На корекция да само, че не е в цялата страна. Все още. Да, все още. Успяваме да покрием повече места. Да, точно така. Основно Западна България. И причината за това също я видяхме. Това е, че прогнозите на БАН посочват Западна България като една от рисковите зони от засушаване. И за това колегите от Фондация Екофност работят в Западна България, в общините Трън, Брезник, Сливница и Годеч,
А ние от Екологично сдружение за земята, заедно с Антоанета Йотова, работим тук в Кресна, Струмяни и Симитли общините. Проведоха се различни обучения. Какво всъщност се случи на тези обучения? Към кого бяха насочени? Всъщност това, което сега случихме с помощта на актьор Филип Аврамов, е нещо като хумористична беседа, въведение как да бъдем в крак с климата, и целта ни беше да направим един по-интересен, по-нов формат. Аз досега не съм виждала такъв тип изява и беше доста вълнуващо всъщност, че смесихме скетчове, хумористични моменти, шеги с сериозни изложения от експерти като Тони, които вече засягат реално същината на проблемите, но са поднесени в сандвич с леко шеговит тон. Макар, по по-атрактивен начин, да, за да бъдат възприяти от младото поколение, така да се каже. Да, реално ние се надяваме да достигнем чрез младото поколение и до техните родители, баби, дядости също така. Така че... Какво казахте на децата? И как цифрите от БАН достигнаха именно до тези млади мозъци? Трябва да кажа, че е изключително голямо предизвикателство да се изправи човек пред една съвсем млада аудитория, защото в някои случаи бяха деца между първи и четвърти клас. Имаше и след това на други места и малко по-големи. На трети места имаше и съвсем възрастна публика. И благодарение на изключителното майсторство на Филип Аврамов, ние успяхме така да стигаме до тази аудитория. Но беше изключително така сериозна задача. Като всъщност, както каза Жени, ние сега поставяме началото. Включително и ние призовахме децата да се включат в прояви, които в техните училища по-нататък ще се случват под формата на различни практически занимания, на извънкласни занимания, за да могат те постепенно и да се научат на това непрекъснато нещо да правят. Защото всъщност най-голямото предизвикателство пред всички нас е, че тези политики за реагиране на промени в климата трябва да са дело едва ли не на всички нас и в нашето ежедневие. Само че много трудно понякога се прави връзката между това, че ние имаме място и роля за промените в климата, най-малкото за да ги направим в някаква степен по-малко неблагоприятни за нас, но трудно виждаме мястото си отделно. Да, трудно е всеки отделен човек да си каже, едва ли точно от мен зависи тази градушка, например. Директно не може да се каже, разбира се, то е съвсем логично, само че има индиректни връзки и ние ще се опитаме и с този проект, и с други, които тепърва предстои да осъществяваме. Кои са индиректните връзки? Човек влияе с това, което в ежедневието си прави. Защото, като изходиме от аналогията, че в природата всичко е взаимосвързано, а ние, колкото и да сме се урбанизирали, все още сме в много тясно взаимодействие, в много голяма степен зависим от природата. Даже има един такъв парадокс от изследванията, се оказа, че градовете са в много по-голяма степен уязвими от промените в климата, защото тази силно урбанизирана среда, тя вече няма едни съпротивителни сили, които в естествена среда си работят автоматично. И когато ние дори не сме подготвени, че ни предстоят такива проблеми, става по някой път наистина много неприятно, даже което е най-трудното, с цената на човешки жертви да се разминаваме с такива събития. Тъй че започвайки от най-малките, дори никога не е излишно и в детската градина да има подобни занимания, да се знае, че ние колкото и да се опитваме да се откъсваме и да се урбанизираме или да се технологизираме, всъщност не трябва да губим връзката с природата и трябва тази природа да бъде максимално опазена за, може и бъдещите поколения да имат възможност. А вие проведохте през изминалата седмица тези обучения в Крупник и в Симитли. Имаше ли интересни въпроси от децата, свързани с климата, които можете да използвате за следващите си семинари? Ние очакваме повече въпроси, когато влезнем в училище в по-малък, така, в по-диалогичен режим, защото това все пак бяха по-масови прояви. Така и те децата по-скоро попиваха и най-много се радваха, разбира се, на Филип.
Така че не са ни питали кой знае какво този път, но със сигурност ще имаме въпроси, защото сега вече предвиждаме да започнем да работим с ядро, така от групички от деца, които имат интерес към темата, искат да се занимават. Аз съм сигурна, че ще има интересни въпроси при всички положения, а с тях планираме да правим неща, които са полезни и за училището, и за дома, като енергиен одит, одит на водоползването, ревизия на отпадъците, защото не можем да променим неща, които не знаем как стоят. Трябва те да се научат да са наблюдателни, да правят анализ на това, което виждат около себе си. И това е възможно дори за деца от най-ранна възраст. По принцип ще работят деца повече от 5-ти клас нагоре, разбира се. Но те ще се научат как да забелязват къде са дупките, откъде изтича енергията, как може да се подобри ефективността на дадена сграда, дали ще е училищната или ще е вкъщи. По този начин дори ще помогнат да се намалят разходите. Това са всъщност част от начините за намаляване на отрицателното въздействие на човека. Кои са другите? Със сигурност са много. А сега, когато става, да ги покажем на хората. Когато става въпрос за бедствията, ако мога да се върна леко, рецептата за трагедия е наличието на екстремно нежелателно и неблагоприятно явление и неподготвеността. Тоест, аз малко прескачам въпроса и говоря вече за приспособяване към промените в климата, защото едно е намаляването на нашето отрицателно въздействие, но друго е да очакваме, че при всички положения, колкото и да намаляваме, няма да успеем толкова бързо да го направим, че да не очакваме промени да се случат. И всъщност, другата половина от нашето послание с всички тези инициативи е именно това как да се приспособим към това, което се знае, че идва, като засушаването, например. И т.е. говорим, например, точно в този край тук, мисля, че е доста удачно и хората го чуват, защото с това си изкарат поминъка голяма част. Говорим за напояване капково, което пести труд, време и вода. Говорим за събиране на дъждовната вода, което е страхотен подобрител на междусъседските отношения в летния сезон. Как се случва това? Ами това се случва с една сравнително малка инвестиция в резервуар. Системата за събиране на дъждовна вода човек може да си направи сам. Стига да има елементарни познания, така и сръчност някаква. И материалите не са особено скъпи. Най-малкият резервуар от 1000 литра струва между 100 и 200 лева, да кажем, което пък дава много така по-сериозна сигурност, в когато настъпят горещините и сушите по време на лятото. И това се връзва супер лесно вече с капкова система. Със сигурност на децата им е било много интересно всичко това, което сте им показали. В работата обаче по този проект участват и швейцарски експерти. Тя ги очакваме да се включат до година. Така? Да. Какво ще правите с тях? Ще черпите опит? Точно така. Те ще донесат своя опит от не само от Швейцария, но и от много други държави по света, където са активни. Така че се надяваме да видим много интересни решения, нестандартни, за които не бихме се сетили тук в България. До края на 2015 този проект. Точно, какво да. Да очакваме от тук нататък? Ако позволите да обърна внимание на един аспект също и на този проект, но по принцип, който е важен и за реагиране на климата изобщо, на промените в климата, става дума, че нагласата на много хора е да чакаме държавата, някой друг нещо да направи. Ние искаме чрез това хората, като са по-добре информирани, да активираме тяхното творчество, да им подскажем решения, но по-доброто е те сами да приспособят своя личен опит, своята лична ситуация към това, което на други места се прави, защото най-доброто е, което ти стъпиш на твоите собствени нужди, на твоите собствени представи и бъдеш активен. Всъщност, основната цел е това да покажем голям набор от възможности, а всеки да може да се избере и свързано с детското участие, да ги научим, че те не само могат, ами още по-добре ще бъде, ако действително започнат да го правят това, което ние им предлагаме, причупено през техните конкретни условия, в които се намират. Да. Много ви благодаря за участието в България днес. Една конкретна възможност, само да приключим, е така. Регионално състезание за добри идеи за климата, което ще започне от до година. И ще тече няколко месеца и ще е отворено не само за младите, а за всички възрасти. Така че се надявам да предизвикаме всички достатъчно много, че да се включат. И това е един начин да покажем добрите идеи. Така е, нека всички да развихрят въображението си, свързано с климата. Благодаря ви отново за участието в България днес и ви пожелавам успех в този проект, който наистина изглежда много полезен.
Днес предаването ни ще продължи до 17.20 часа за развитието на туризма в разложкото село Бачево, като поминък и защо все повече конни бази отварят врати в селото. Ще говорим в студиото с архитект Веселин Белинчев. Перипъл за морето на измълчаното. С новата си трилогия ще ни запознае журналистът и писател Валентин Дишев след 17 часа. Останете с нас, за да видите още.